Симеон те обича тебе. Нито е друго децата не те обича, само Симеон.
Добър вечер, братя, сестри, скъпи приятели и мили гости. Добре сте дошли на нашето тържество. В началото нека да отворим песен номер 288 и да запеем. Боже святи и велики, издигам гласа си към Теб, за да Ти благодаря за грижите, които полагаш Ти за нас. Моля Те сега Ти да благословиш нашето тържество. Моля Те, Боже святи и велики, Ти благослови и Словото. Моля Те, нека всяко нещо, което ще се случи, да мине под Твоето ръководство. Моля Те, Ти бъди скъп Господ помежду нас. Амин. Амин. Може да седне. Камелия! Може да служим някакви стъпка. Сергей, ако може да дам един човек. Ангелес. Само една секундачка сега. Тук столове може и то. Може децата да станат, за да седнат по-възрастните, при те да ги вземат в скута си, за да може да седнат по-възрастните.
Благодаря ви. Сега песента вие знаете, аз не можах да разбера, но това не е важно за вас. Добър вечер, добре сте дошли. Първо, скъпи млади хора, второ, вие родителите на младите хора и след това всички брати и сестри, които сте в църквата. Тази вечер сме събрани по един малко по-различен повод за богослужение. Повода за богослужение е годежна връзка, която трябва да се установи между брат Любчо и сестра Вероника. Така, за това, кое е първото нещо, което Бог иска ние да знаем на всяка цена? При какво условие може да се пристъпи към годеж? Какво казва Бог? Каква е Неговата воля? Първото нещо е да се убедят и двамата, че могат да бъдат партньори. Какво означава това? Това означава, че още вие в църквата вече започвате да си избирате другар, пада погледа ви върху някое момче, върху някое момиче, тогава започвате да се молите Бог да ви открие дали това е вашия другар. Няма ли опасност да се бърка? Няма ли опасност да стане някаква грешка? И след като вече Бог потвърди, че това е другара, тогава се пристъпва към втория принцип. Кой е втория принцип? Втория принцип е при наблюдението и молитвата да се молим Бог да му убеди, че ще мога да живея с тази личност. Че аз ще мога да живея с нея, че ние няма да имаме различия. Тоест, вместо да се опитваме да правим някакви други неща, аз трябва да наблюдавам нейните качества, сега трябва да наблюдавам моите качества, но все още не сме отишли един до друг. Това е предварителната молитва, която говоря. Дали ще мога да живея с него? Няма ли да мога? Имаме ли допирни точки? Нямаме ли допирни точки? И така нататък. След като вече и тук Бог покаже, че ние имаме допирни точки, че ние може да живеем заедно, отиваме към третия принцип. Третия принцип казва: внимавайте да не ви се не трапи нещо фалшиво. Една фалшива любов, едно фалшиво харесване, което зад него да няма живот. Ако сте се убедили, че няма фалшива любов, няма фалшиво натрапване, тогава отиват към четвъртия принцип. Четвъртия принцип е двамата да седнат на открит разговор. Вече момчето отива при момичето, казва и: слушай, много се молих, Бог определи аз да дойда при тебе, ти да бъдеш моята бъдеща годеница. Ако тя е заета, казва му не, край нещата претварят, не е така. Разреши, продължават пак да се молят. Ако вече всичко е наред, сядат и започват открит разговор. В открития разговор те взаимно цитират отрицателните си черти един на друг, за да могат да разберат дали ще могат да живеят при тези отрицателни черти или няма да могат да живеят. След като вече всичко е прегледано, обмислено много добре, с молитва и така нататък, тогава вече те съобщават на родителите. Родителите обязателно трябва да кажат своето да за твоя брак. Когато родителите кажат своето да и от двете страни, тогава вече бракът може, годежът може да се реализира. Тогава се отива при пастора или се казва на старейшите или на кой да е член от църковния съвет и тогава вече те предприемат реализацията на годежа, това, което стигнахме до тук с вас. Но това е само заявлението. И сега, самата годежна връзка. Коя е основната тенденция на годежа? Какво иска Бог
да знаят двамата млади. Брат Къпчо и ти сестра Вероника. Какво трябва да знаете? Какво говори Бог? Първото предупреждение в Притчи 31 глава, стихове от 10 до 12, ето това, което заявява Бог. Притчи 31 глава, стихове от 10 до 12. Сега, вие сте слушали, ние сме говорили върху тези текстове, но сме говорили тенденцията, която е свързана с брака. Тук е с годежа. От 10 до 12. Кой може да намери добродетелна жена? Защото такава е много по-ценна от скъпоценни камъни. Сърцето на мъжа и уповава на нея и той не ще има недостиг от печалба. Тя ще му донася добро, а не зло през всичките дни на живота си. Библейският коментар казва: добрата жена е дар от Бога. За да бъде намерена е необходимо да се пита Бог, да се проследява внимателно, да се следват неговите указания. Тогава може. Значи, простете ми, може би някой от вас скептично ще се обърне да каже: ма чакай, защо за жената Бог говори, а не казва за мъжа? Ние не знаем. Никъде Библията ни посочва защо той дава това указание. Защо по този начин говори. Може би един ден в небето Бог ще го изясни. Ние не може да кажем. Това е първо. Кое е второто нещо, което Господ иска на всяка цена вече двамата млади да знаят? В Битие 24 глава, стихове от 1 до 4. Ето това, което казва Бог. Битие 24 глава, стихове от 1 до 4. А когато Авраам беше стар, напреднал във възраст и Господ беше благословил Авраам във всичко, рече Авраам на стария слуга в дома си, който беше настоятел на всичкият му имот: тури, моля, ръката си под бедрото ми и ще те закълна в Господа, Бога на небето и на земята, че няма да вземеш жена за сина ми от дъщерите на хананците, между които живее, но да отидеш в отечеството ми, при рода ми, и оттам да вземеш жена за сина ми Исак. Кое е първото нещо, което Бог иска на всяка цена да го спазим, да внимаваме? Другара в бъдещия живот трябва да бъде обязателно от Божия дом. Или т.е. от вярващите хора, от хората, които са от църква. Не е добре да бъде невярващ човек. Защо? Затова, защото аз нямам време да говорим подробно, обаче това означава, че събирате две различни виждания, два различни начина на живот, два различни кръгозора. Това пречи и не може да стане. Той трябва да е обязателно от църквата човек, който трябва да спре погледът и ти да се молиш. Кое е третото нещо, което Бог споделя? Битие 24 глава, от 12 стих до 14 стих, значи ако може вие вкъщи бавно двамата го прочетете и разисквайте върху него, се казва: Тогава казах, Господи Боже на Господаря на Авраам, дай ми, моля, добър успех днес и покажи благост към Господаря ми Авраам. Ето, аз стоя при извора на водата и гражданските дъщери излизат да се наливат вода. Нека момата, на която ръка я наведи водоноса си да пие, и тя рече: пий и ще напоя и камилите ти. Тя нека да е оная, която си отредил за слугата си Исака. От това нека познае, че си показал милост към Господаря си. Значи, ние знаеме, че нямаме право да поставяме белег при молитва. Обаче при бракосъчетание, значи когато търся другар в живота, можем да го направим. И Бог ще се намеси и ще го покаже, за да ме убеди, че това е човекът, който е определен за мен. Не е добре да свържеш живота си с някой, който нямате допирни точки, а и Бог вижда, че няма да може да живее. И затова библейският коментар казва: преди да пристъпим към годеж, допитайте се до Бога и търсете Неговата истина. Онези, които имат обичай да се молят в обикновено време по 2 пъти дневно,
би трябвало да се молят по 4 пъти, когато решат да се задумят. Защото задумяването е най-важната част от живота, която гарантира както настоящия, така и бъдещия живот. Значи, ние сме дължни да се молим. Ние сме дължни да искаме, да се убедим, че наистина човекът, който Бог е избрал, е за мен. Че наистина жената или мъжа, значи тия, които момичето или момчето, те са един за друг и ще могат да живеят. Простете ми, това, което бих искал да ви кажа е да имаме напредвид, че Бог не допуска алтернативата да се понасяме, да се търпим. Не, Той не допуска това нещо. Щом като има брак, той трябва да бъде обязателно на основата любов. Те трябва да бъде обязателно на основата взаимно разбирателство, без да има никакво отрицание. И за това, следващото нещо, което Бог иска да каже, в Битие 24 глава, стихове 15 до 20, ето неговото споделяне, това, което той говори, и ние да обърнем внимание. Докато той още говореше, ето Ревека излизаше с водоноса си на рамото си, тя се бе родила на Ватуил, син на Мелеха, жена на Аврамовия брат Нахор. Момата беше твърде красива на глед, девица, която никой мъж не беше познал. Тя като слезе на извора, напълни водоноса си и се възкачи. Значи, извинявайте, обязателно трябва да бъдат и двамата чисти. Плътски чисти, момичето действено, момчето също, за да се пристъпи към годеж. Ако няма действеност, тя трябва да се заяви, да се каже и пастора да прецени дали може да проведе или не, или няма да има годеж, който ще бъде затворен, тъй като благословенията са взети предварително. Сега, много бих искал да чуем стих 50 на Битие 24 глава. Стих 50 на Битие 24 глава, ето това, което споделя Бог. А Лаван и Ватуил в отговор рекоха: от Господа стана това. Ние не можем да ти речем нито зло, нито добро. Значи, когато вие предложите на вашите родители, че искате да направите годеж, и вашите родители, когато чуят това, което казват, и започват да се молят, те трябва да са убедени, че Бог казва да за този годеж и за този брак. Те трябва да са убедени. Ако не са убедени, няма полза. Ако не са убедени, просто няма смисъл. Всичко абсолютно е заминало. След като всичко това вече се уточни, пред нас застава големия въпрос. Коя е целта на годеж? И сега вече се обръщам към Любчо, към Вероника. Моля ви, чуйте внимателно онова, което Бог казва. Целта на годеж. Първо, годежът е взаимна спогодба между двама млади. Той има за цел едно по-близко общуване, за да се опознаят младите по-добре и да преценят възможностите си. Значи какво означава? До сега вие сте смятали, че сте един за друг. Обаче отде да знаем, че дявол